Здравейте, казвам се Ралица и аз съм технолога на винарска изба Едуардо Миролио. Винарската изба се намира в село Еленово до Нова Загора. Тази година, през 2024, бележим 20 години от първата реколта. Първата реколта е от сорта Пино Нуар. Това е фаворита на нашия собственик. След дълги проучвания той е установил, че това е най-добрият и благоприятен теруар за отглеждането на Пино Нуар в стил Бургундия. В последните години се обръща сериозно внимание и върху местните сортове, като най-добър наш представител това е Мавруда. Белите сортове, с които работи избата, това са Совиньон Блан, Траминер, Шардоне, Ризлинг, Мускат. При червените сортове са Каберне Совиньон, Мерло, Каберне Фран. Ние сме едни от малкото изби, които произвеждаме естествено пенливи вина по класическа технология. Сортовете, от които се произвеждат пенливите вина, са Шардоне и Пино Нуар. В месеца на винарска изба Едуардо Миролио в Sea Lions участваме със специална награда Вино приключение за двама в нашия хотелски комплекс.